Участвали са на всички кукински и маскарадни игри, организирани в страната през годините. Групата е завоювала първи, втори и трети места. Заповядайте при нас! Ще видим и кръчки кола, някогашни поли от габрови пръти. Те ще са пред нас, теглени от кон и магаре. С обичая Рухачов ден се свързват и други такива обичаи, като палене на рухла. Най-важното е, че Рогача играе за здраве и селото отдръжва се така, че през годината да се изтърси житото, домовете и да вали повече дъжд. А с звънците и гърменето да си ходят злите духове и дългите зимни нощи да се събуди земята и Рогачът е предвестник на идващата пролет. Кукинска труда, Рогач, Народно читалище, Свети Свети Кирил и Методий. Село Оборище, общината на Дюрище. Хайде да видим сега как се правят игрите в общината на Дюрище.
поканява, ние ще загадка за нашия обичай. Ето на място да правиш бе! Бързи, бързи, бързи! Слабо запалене, в момента според сушата не дават да запали. Ора на попе! Днес ме е сирно ме е видяла и ме е поръчила и ме е река целувала и десното коляно. Кога доле сирно загоняване? Да пуштим да препали! Еване, и тоя ля пъска е това това, бе, дори на моя кукуряк и моя капнал ушото, бе. Е, тоя път е на тоя шпира. А, това! И на тоя капнал, па глава. Еване, на тоя седа проглава. А, вие бай, еване, нататъка като гледам. Аз като гледам нататъка, покни и всичко е вред. А, да видим напред и умир. Хай! Няма че спири го бъдат! Ей! Тук има идея, бе! Извези ревизия! А, а, а! О, има и чип! Има и чип! Всичко е добре! Нали? А, ето го! 0-1-45, той ще влезе в еврофондове! Ще влезе със сигур! Силни аплодисменти и за кукерска група Рогач. Село Борище, страхотно представяне. Общината на Гюрище, които ни представиха черешовото топче гръмна. Айде, малко шум да дигнем. Свързани с пролетното равнодействие.